До физически сблъсъци не се стига все още в 46-то народно събрание, но словесните престрелки са на много високо ниво. По тази тема говорим в следващите минути с Филип Станев, който е заместник-председател на парламентарната група на Има такъв народ. Добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Господин Станев, какво толкова се промени и защо така рязко се стигна до напрежение и тези престрелки, за които споменах, между партии, от които се очакваше съвсем скоро да съставят кабинет? Този въпрос е чудесен, защото той няма отговор от наша страна. Ние не знаем защо Демократична България реагираха така с тази декларация. Защо го направиха? Какво се промени? Защо едно говорихме на тези консултации с политическото ръководство на Демократична България? Защо нашите експерти се срещнаха и се разбраха по основните теми? Какво се случи, че излезе тази декларация? Какви бяха тези властови претенции? Какви бяха тези желания за министерски постове? При положение, че господин Иванов декларира в едно джентълменско споразумение, в един честен и открит разговор, че няма да има такива претенции. Нямаме отговор на това. Къде точно в думите му обаче видяхте опит, цитирам брутално, да посочва министри, да се кадрува? Къде? Ами той така го направи в парламента, в тази декларация. Той посочи трима конкретни министри. Три персони, три личности, конкретно. От тук интересният момент е, че същите тези хора, вие преди дни бяхте канели във ваш проектокабинет. Вие го заявихте от партията. Така. Тоест, има ли проблем, че са точно тези хора предложени? Не би трябвало да имате проблеми с личностите им? Оказа се, че тези личности не са с този ангелоподобен образ, който им беше изграден като министри в служебния кабинет. Оказа се, че те имат проблеми в своето минало, професионално, лично, имат проблеми с закона. Ама вие това късно го разбрахте явно. Ами ние го разбрахме на време, между другото. След думите на Христо Иванов и декларацията. Не само след думите на Христо Иванов. Първо, странно е защо тези министри са толкова фаворизирани и от медиите, харесвани, разбира се, от гражданите, при положение, че се оказва, че всъщност те не са съвсем окей с това, което са извършвали през годините. Единият, знаете какви проблеми има, другият е имал проблеми буквално с законодателството. Говорете конкретно, моля ви, знаете какви проблеми, моля ви, бъдете конкретно. Ето конкретно. Вчера Асен Василев каза набързо пред медиите в парламента, че бил си спечелил делата в Ню Йорк. Ама ние говорим за делата в Лондон, а не в Ню Йорк. И говорим за извънсъдебно споразумение. Знаете ли кога се постига извънсъдебно споразумение? Когато признаваш, че си виновен и не желаеш да понесеш реална наказателна отговорност. Тъй като говорите в комплект за тези трима министри, свалихте ли доверието си вече и от друг служебен министър Кирил Петков? Вчера имаше тежки обвинения от ваш човек, Любомир Каримански, с обвинения срещу Кирил Петков. С конкретика, ако забелязахте, от страна на господин Каримански, ние няма какво си сваляме доверието. Този кабинет, този служебен кабинет е на Радев. Той е, от него е съставен, с него работи. Ние какво доверие да сваляме? Нека обаче пак се върнем на този повратен момент. Защо всичко това се случва след тази декларация на Христо Иванов и Демократична България? Преди това, между другото, ако вие сте прозряли проблем в това, че някой има претенции към министерски кресла или да види персоналния състав на кабинета, имаше подобни искания от БСП и ДПС. И вие не направихте коментар, нямахте такава остра реакция на това. Да кажеш, че няма да имаш персонални претенции към личностите в кабинета и после да посочиш конкретни личности да държиш на тях, е странно наистина. За нас. Това не го разбираме. Затова беше и нашата реакция. Ние ще се чудиме още дълго време, може би и ние, и вие, журналистите, и обществото, защо се случи това. Няма отговор този въпрос. Според Асен Василев, защото трябва да сме коректни, три пъти сте му предлагали министерски пост. Дайте да го изясним това, така ли е? Не три пъти. Ето ви още едно нещо, което трябва да го изясним наистина. Три разговора са водени с него с едно предложение, а не три предложения. Конкретното предложение, отчитате ли като грешка да му предложите да бъде екоминистър, при положение, че този човек има друг профил с икономическо образование, бизнес, финансово ориентиран. Какво да му предложим? Да му предложите пост, който е съобразно неговата биография. Вие му предлагахте, или поне такива са неговите думи, да бъде екологичен министър, министър на околната среда и водите. Ние му предложихме нещо, което той отхвърли. Той сега в пространство най-вероятно ще хвърля още доста коментари. Той ще заеме наистина сериозна позиция. Между другото, ние да ви кажа малко и се и радваме. Защо? Ами защото стана ясно, че човек трябва наистина да бъде много внимателен в личностния подбор на тези, които ще изпрати в изпълнителната власт, ако това въобще се случи при тези събития, които стават сега. Защото представете си, че това се беше случило в последствие. Самокритични ли сте тогава към вашите предложения в проекто кабинета, които много набързо представихте след... Думата не е самокритични, думата е аналитични.
Отчитате ли там грешки? Кои са те в този кабинет? В кой кабинет? Който предложихте още преди да бъдат официално оповестени резултати. Ами ние, ако не бяхме отчитали грешки, ако не бяхме аналитични, нямаше да вземем тези решения. Знаете, че настъпиха персонални промени тогава. Персонално говорим за премиерската позиция на Николай Василев или за други постове? И част от екипа, с който господин Василев ще да работи. Тъй като фокуса е обаче Асен Василев, сегашният служебен финансов министър, нека да чуем част от думите му и да продължим с разговора. Защо изведнъж, след като ме каниха, три пъти идваха при мен да ме канят за правителство в Има такъв народ предишния състав, сега изведнъж решиха, че съм силно проблемен. Тук се вижда, тук според мен се вижда една много дълга ръка на една много координирана атака на ДПС и Тошко Йорданов. Има ли такава координирана атака между Има такъв народ и ДПС? Много странно, че вчера и госпожа Манолова използва този израз дългата ръка на ДПС. Дайте да не говорим за дълги, средни и къси ръце, а да гледаме фактите такива, каквито са. По-скоро тук виждаме дългата ръка на английското правосъдие по отношение на господин Василев. И всъщност за това може би част от събитията се случиха по този начин. Каква дълга ръка на ДПС? Ние се срещнахме наистина с ДПС открито пред медиите в парламента. Знаете, след това имаше изявление от страна на господин Тошко Йорданов и от страна на господин Карадая. Където господин Карадая каза, че... Ние не търсим подкрепа от ДПС. Оказва се, че нямаме особено много допирни точки. Самите те също най-вероятно няма да подкрепят това, което ще направим. Цитирам ви Мустафа Карадая, който казва, след вашата среща повечето от идеите ни съвпадат. Кои идеи съвпадаха? Голяма част от идеите, които са свързани с социалната политика, с образованието. Ние няма как... Между другото, няма българска партия, според мен, в този парламент, която да не осъзнава какви са основните приоритети пред държавата. Затова тук не трябва да говорим за някакви сходства в програмите, а трябва да знаем, че партиите, които са в този парламент, а извън парламентарните партии, те осъзнават къде са проблемите. Няма как да имаш програма, която да е извън дневния ред на обществото. Какво наложи обаче да седнете на масата на разговорите или преговорите, както искате го наричайте, с ДПС? При положение, че знахте, че това ще... Не сме сядали на маса за преговори, но сте разговаряли. Запознахме ги с идеите и приоритетите, които имаме. Както знаете, след това експертни срещи нямаше с ДПС. Диалога продължи само с хората на Мая Манолова и Христо Иванов на експертно ниво по отношение на съставяне на кабинет и конкретни политики. Какъв сигнал обаче излъчвате и към вашите избиратели, господин Старев? Духа на парламентаризма изисква да представиш на останалите политически сили идеите и намеренията, които имаш като желание да реализираш напред в бъдещето. За това се срещахме с ДПС. Видимо ние се разминаваме обаче в някои неща с тях, най-вече свързани с фигурата на Гешев, с съдебната реформа и така нататък. Няколко пъти в конкретика казвате, че врагът е ГЕРБ. Не се срещате с тях и това е ясно. Категорични сте там по тази линия. Враг ли е обаче ДПС? ДПС и ГЕРБ са част от това, което наричахме този стар политико-олигархически модел. Той функционираше твърде дълго време. Виждали сте странни мнозинства в предни парламенти по време на управлението на Борисов. Под странни разбираме с участието на ДПС. И все пак, опасявате ли се да го формулирате така и да ги сложите тя на групата на враговете политически? Не се опасяваме от нищо. Думата враг е метафорична. Важно е да се изчегърта това, което направи така, че да имаме Магницки, да имаме Пеевски, да имаме Бойко Борисов, да имаме шкафчета, кюлчета и въобще да има някаква тотална подмяна, измяна и измама по отношение на българските граждани. И защо тогава? Време, мутрите... Знаете ли, аз имах удоволствието да изпея една песен без да съм певец, Мутри с Богом. Още продължава да не е дошло времето на окончателното Мутри с Богом. То ще дойде, ако Има такъв народ, успее да състави кабинет и успее да работи. Само тогава. Споменахте Магницки. Защо въобще седнахте да разговаряте с хора, чийто бивш депутат е санкциониран по този глобален закон? Аз вече ви говорих на този въпрос. Когато искаш да имаш дух на парламентаризъм, когато искаш да представиш идеите си, ти не можеш да се държиш като обидено момиченце и да не си говориш, нали? Ние сме сърдити сега и я си обръщаме главата на другата страна. И пак не казахте. Хората искат категоричност от ваша страна и по отношение на лицата, които предлагате. Враг ли са ДПС? Толкова ли е трудно или сложно, не знам. Ма не, то не е никак сложно. Аз ви казах, те са част от този модел. ДПС, ГЕРБ. Между другото, през годините назад във времето, забележете кои партии са били във властта. Кога Има такъв народ създаде този проект? Съвсем наскоро. Кои стари партии са направили така, че да нямаме тия проблеми с прокуратура, с съд специализиран, с специализирана прокуратура? Да не говорим за болките на хората, за здравеопазване, за образование.
Тотална реформа е необходима, господин. Тотална. Не ви ли бяха необходими първо гласовете на така наречените трите протестни партии, едната от които сте вие, т.е. на Демократична България, Изправи се БГ, ние идваме, за да сформирате гръбнака и да търсите евентуално подкрепа от една партия? Необходимо ли е и трябваше ли да водите и с БСП, и с ДПС? Не можеше ли само с едната партия да разрешите генералния въпрос? Дали е било необходимо или не необходимо, то се случи вече. Как продължавате тогава? Защото в момента Тошко Йорданов вчера каза в студиото на Цветанка Ризова, че топката е в Демократична това България е, и в Мая Манолова. Обективно е така. Ние оставаме отворени. Какво чакате сега? Оставаме от тяхна страна извинение? Извинение не. Чакаме конкретика, прагматика и чакаме да си държат на думата. Да направят това, което казаха в тези консултации, които проведохме с политическите ръководства. Само това. Нищо друго. Оставаме отворени. Експертите ни вече са запознати и лично, така да се каже. Имаме много общи идеи, много сходни идеи. Гледаме в една посока. Вратата е отворена, но за да минат през тази врата, те трябва да решат. Трябва да решат Демократична България и хората на Манолова. Вижте сега, всяка една от партиите си има конкретни искания от вас, за да ви даде тази подкрепа, да бъдат донори на подкрепа. Ясно е, че вие от коалиция бягате. От самото начало беше заявено. Но вие знаете тази дума колко е мръсна България. Ама коалиция. Само заради думата ли? Защо? Не е само заради думата. Заради това, че през годините се подписваха какви ли не споразумения, правеха се какви ли не публични договорки и впоследствие се оказваше, че ето ви е дългата ръка тогава назад коалицията на олигарсите и на ДПС. Ма не е ли най-чисто, ако ще правите политика от нов тип, сядате пред обществото и казвате, събираме се в името на тези и тези приоритети. Ето ние това го направихме вече. Ама не сте подписали нищо. И в крайна сметка от ваша страна очакват. На тези хора ще разчитаме, за да знаят дали останалите партии да дадат подкрепата си. Опитваме се в крайна сметка да влизаме и в другата страна. Служебният премиер Стефан Янев казва, че е добре и той ви призовава да отидете към коалиционно споразумение. Готови ли сте на такова? Коалиционни споразумения ние няма да подписваме и това го заявихме неведнъж и то категорично. Ще ви отговоря обаче малко по-метафорично, ако ми го позволите. Знаете ли, че 100% от разводите започват с брак? Добра е логиката ви. Но нека все пак да погледнем към политическия аспект, нали, метафората е ясна. С оглед на трудното раждане и съставяне въобще на този кабинет, нека да кажем и то от втори опит, защото 45-то Народно събрание не успя да конституира кабинет. Колко дълго може да издържи един такъв кабинет на младсинството? Световната практика сочи различни примери по отношение на кабинет на малцинството. Като цяло кабинет на малцинството е много тежка отговорност, между другото. Защото на практика, за да минават решенията, които този кабинет иска да направи в изпълнителната власт, са необходими гласове и на други политически субекти. Това всъщност е основният проблем. Според Христо Иванов, съпредседател на Демократична България, в плаващи мнозинства ДПС плуват най-добре. Съгласни ли сте? Питайте си го него. Аз не съм бил доскоро парламентарист. Плашат ме плаващи мнозинства, плаващи пясъци и въобще плаващи политически субекти. Нека да изясним един въпрос. Какво означава поставения така въпрос от Слави Трифонов? Кой е ДПС? Не е ли ясно кой е ДПС, господин Станев? Този въпрос е много важен. Ако Христо Иванов, ако Демократична България искат да направят така, че модела ГЕРБ да го няма, така че да настъпят толкова желаните от тях, между другото, мислени и от нас, абсолютно същата посока съдебни реформи, трябва да подкрепят нашия кабинет. А не да ми правят някакви странни декларации, да стават тези конфликти и сега всъщност да си говорим за горещи политически страсти, вместо да работим практично. Вие ги принуждавате по този начин при всички положения да ви подкрепят? Това зависи от тях. Ние не принуждаваме никой за нищо. Насила хубост не става, казва българския народ. Според вице-президента Илияна Йотова, президентът вече е готов да ви връчи мандата. Стига да представите кандидат за премиер. Кога ще го направите? В момента, в който се извърви целият конституционен ред, вие го знаете много добре, в момента, в който господин Радев, президентът, връчи мандат, той ще го връчи на нашия премиер. Ние сме готови с премиера. Ма стъпката, нали, осъзнаете, че вече от ваша страна. Ако вие сте готови, процедурата е лесна. Казвате премиера. Добре дошъл, господин президент. Чакаме мандата. Имате ли, кажете вече, ясен ли е човека, на когото сте се спрели? И политик, или ясен, експерт? Ясен. Политик или експерт? Отговаря изцяло на това, което искаме да направим ние изначално в политиката. Човек с качествено образование, с добър морал, с добри намерения, с експертиза, с всичко това, което е необходимо да бъде различно от това, което беше до сега, да кажем, премиера Бойко Борисов. Предполагам, ще търсите така одобрение от левия и десния политически спектър, но политик или експерт? За какъв човек говорим? За да бъдеш добър управленец, трябва да имаш качества и професионални, и морални,
и добри намерения. Такъв е този човек. Бил ли е в политиката под някаква форма? В преки политически действия този човек досега не е влизал. Не е бил политик. Действащ. А разпознаваем ли е? Хората познават ли го? Защото предполагам, че трябва да заложите на човек, който в крайна сметка има някакъв профил и ще създаде доверие. Самия вие ще го видите, а и вашите зрители, а и всички български граждани, а и парламентаристите, ще го разпознаете. Има ли вакантни места? Пълен ли е целият състав на Министерски съвет, който ще предложите? Съставът е готов и ако получим мандата, премиера ще го представи. И нещо много любопитно, защото си говорим и за идеи, освен за персонални назначения, които съвсем скоро се надяваме да разберем. Отказахте ли се от идеята за приватизация на Българската банка за развитие? И БСП ли е причината и преговорите с тях? Защото там сякаш намерихте допирни точки. Знаете колко често в политиката някои събития не се случват? Просто не се случват. Дали ще се случи подобно нещо, предстои да разберем. Господин Станев, сега сте депутат, избран сте от суверена. Много често използвате и вие, и вашия лидер Слави Трифонов в своите постове точно тази формулировка суверена. Ами така е формулирано в Конституцията. Да представлявате суверена в парламента. Как обаче от тази позиция гледате на решението си преди години да скъсате снимката на президента? Росен Плевнелиев. Господин Плевнелиев тогава направи нещо, което... Айде да не казвам квалификации. Той скъса тогавашната воля на българските граждани за промяна покрай всички събития, свързани с референдума. Аз късах една снимка. Само да ви кажа, че в Съединените щати, не знам дали знаете, чудах се дали ще ме питате за това нещо, между другото, забравих да ви донеса, имам вкъщи, при следващото гостуване ви обещавам, туалетна хартия има с Доналд Тръмп в САЩ. Тоест, не е нарушен нито един закон тогава. Няма... Бихте ли го направили обаче пак? И Слави Трифонов тогава в ролята на водещ ви призова към възпитание и дипломация. Променихте ли? Да скъсам отново снимката на Плевнелиев. Безсмислено да повтаряме едни и същи действия. А променихте ли се по някакъв начин? Сега вече като народен представител и депутат? Може би никога няма да загубя буйния си момчешки дух, но не гледайте на това като антидържавно поведение тогава. Гледайте го в символния му смисъл. Господин Станев, и за да не текат спекулации, жълти новини около здравословното състояние на вашия лидер, кажете ни в каква кондиция е той? В прекрасна. Всеки ден играе баскетбол. Иронично ли беше това? Не, съвсем сериозно. Слави Трифонов е в чудесно здравословно състояние, а някои писания са повече от гнусни. Благодаря ви много за това участие. Надяваме се наистина на бързи действия от ваша страна. Цялото общество, знаете, в Периопоглед и във вас и в останалите народни представители. В крайна сметка те са дали гласовете си за всички ваши сте партии, които са в Народното събрание. И аз ви благодаря. Надявам се вие и вашите зрители да са разбрали за какво става въпрос. И аз се